А ракия в затвора как спре? Ракийка? Да. Ами вкарваш я в хляб, например, хлябна ракия с хляб, да му хляса. Слагаш го в едни листове, така да му хляса, ама хубаво в мухъл да изкара. После захар трябва да си набавиш някъде захар. И процедурата вече е слагане, бъркане, да прокисне пак. И през едни такива, как да кажа, от туалетна хартия, шише от минерална вода, капка по капка и тя почва да се изцежда. Един балон от чорап, помниш чорапа, вътре с тази течност и той почва да капи да се изцежда. 50-60 градуса. Глътниш една глътка и ставаш господин работен. И така. Здравейте. Ако мога да ви помоля да се представите. Казвам се Валентин Стоянов Димитров от Пазарджик. На 44 години съм. Така. Приемаме. Какво сте учили и къде? Завършил съм средно специално в град Пазарджик. Сепетел по текстил облекло. Така да се каже. Харесвате ли да посещавате училище? Как преминаха училищните ви години? Ами, след 7-ми клас, вече към 8-ми, 9-ти клас, може би този набор, който бяхме 80-та година, 81-та, да не кажа и по-голям набор. Може би MTV и музиката ни много ни промени изцяло, обличането на дрехи и така нататък. И училището малко или много не ни влечеше толкова. Ходили сме по-тъмно, играли сме на стражари пак и били сме така по-живи като че ли. Сега днешната младеж с тия телефони и с тая просто не е това, което беше преди. Имали сме абсолютно всичко, пълната воля и пълната свобода, докато сега просто не виждам в тия деца и в това ново поколение нещо смислено да правят. Какъв човек бяхте тогава? Какъв човек? За всяко едно нещо, например, каквото и да е било, бяхме отделна група момчета, които въобще никога не цепехме. Басма, как се казва, да. И си имахме наш живот, наш филм, който си мислихме, че винаги ще продължа. А какъв човек сте днес? Днес съм едно спокойно момче, мъж, 44 години, работещ, минал през много перипети. И така. Добре. В този случай, нека да си поговорим малко за сводничеството. Интересен въпрос, как точно успяхте да останете неразкрит толкова дълго време? Какво да ти кажа? Всичко зависи от хората, с които си работиш. Примерно, момичетата, които са теб. Ако, как да ти кажа, това е много относително. В Германия, например, ги взимахме от тук направо, ги купувахме. Ромки, бедни момичета, предимно. Така се търсиха най-вече. И там всичко се правеше със сигурни хора. Отчитаха се парите директно на нас. Никога не е имало. Например, тя си работи вечерта, до сутринта в 4 да забираме. И така. С сърби сме работили, които са доста голяма организация. Там бъркаш ли нещо, ти взимат глата. Имаше ли момент, когато смятахте, че това е точният път в живота за вас? Не. Това е не за всеки това нещо и по принцип, когато влезнеш в тази игра, е много трудно да излезеш после. Поради простата причина, че имаш доста проблеми с други конкуренции, полицията също ти е на врата. Най-вече те. Добре, казахте като започнете с това нещо, да ни кажете конкретно как точно започна целият този път за вас. Случайно, с приятели. Нали знаеш, например, като се събереш в една компания, с къв се събереш, такъв ставаш. Това си мислех, че никой не стане, например. И парите просто
А и тогава, може би, самите жени и самото време ни предразположи за това нещо. Бързи пари. И се стига до едно неспиране, как да кажа, едно темпо имаш на живот бързо, като едно колело, не спира. А това ли беше конкретното обстоятелство, парите, за което ви насочи? Добре. Какво беше първоначалното ви отношение към тази дейност? Бързи пари, лесни пари, всичко ти се струваше, че е така. Отиваш, закараш определен човек и си чакаш цял ден по заведение, по ресторанти, обличаш с хубави дрехи, хубави коли. Това е. Смятахте, че е грешка? Накрая просто живостта към тях е, как да кажа, като разбереш вече, трябва да съм скрупулен. Не става. Ако не става за тази работа, не е хваща. А парите притъпяват ли чувството на вина? Не, парите те правят още по-безкрупулен те правят. И по-алчен. И алчен, докато не стигнеш до фаза, която или си в затвора, или си 2 метра под земята. Пъти си го намираш сам, решаваш дали ще спреш или да не. Когато разбраха близките ви, предполагам, че в някакъв момент са разбрали как успяхте да го скриете, ако изобщо сте го крили. Майка ми, като разбрана за какво става въпрос, къде взимам тези пари и откъде разполагам с тези пари, отказаха се от мен просто. Не бех техния син. Баща ми беше много строг с мен. Бога прости него. И ми каза така: Валентина, или се оправиш, или си идваш през семейството, или вратите са ти отворили, моето момче. Избери. Така. Идва момент в живота, когато няма къде да оставяш вече, всичките патрони си ги изстрелял. Всичко, което ти е било като приятел, е въпрос на парите. Когато това всичко приключи, ставаш сам. Вълк единак и така. Кое беше най-голямото предизвикателство, като започнахте тази дейност? Най-голямото предизвикателство е да колкото можем повече не ще да изкараме тук. Добре. Къде започнахте да развивате тази дейност и как се започва нещо такова? Дейността, какво ти кажа, предимно, както се казва, леки момичета, под пътен път, свобници, колкото искаш. И така започва. По-малко, по градовете, на телефон, на адрес. Зависи с какво разполагаш. Те си бяха като стока, един вид. Как да ти кажа, малко така ще прозвучи банално, но не ги зачитахме за хора. В смисъл, взимаш и страха и тя е куче за теб. Ако не си такъв, не го фащай просто да го правиш това нещо. И така. Докато не осмислиш вече живота, на къде отива, на къде се променя и колко време ще остава на живота. Ако искаш да живееш, спираш. Ако не искаш, отиваш по дядата. Как се здобивахте с жени, които да работят с вас? Предимно обикаляхме по градове, имахме връзки навсякъде. Те си бяха като животни. Отиваш и купуваш. Сами се предлагах. Искам да работя с теб. 50 на 50. Или изцяло ми отчита парите на мен. Единственото, което взимах е, например, дрехи, цигари и днес да има пари за кафе. Ако е гладна, аз си взема яденето. Аз се наблюдавам през цялото време. След пак клиентите ги гледам. Имаше много опити, много отвлечени наши момичета българки и сме на крачка от тях. Не можехме да ги оставяме вечно време, особено в Италия беше така. По-смелите с повече време знаеха какво да правят. Но по-младите, които отиваха там, беха надзор. И те ги гледаха, и ние си ги гледахме така. Имало ли момент,
където подтиквате към това нещо? Или това се е случвало главно момичета, които вече са наблътили? Да, изцяло. Идва, тя самата си предлага, защото някъде да отиде. Аз си предлагам кола, ресторант, хотел, дрехи, всичко, което мога да й дам. Манипулация веднага. Трябва да манипулираш, иначе нищо не става. И пак, не си ли, как ние тук го казваме на пазаржички, не си ли долу коприл, нищо не мога да правиш. Искаш ли да си в този бизнес, ще си мръсник до края. Ако ли не, аз ще си нормална работа и ще гледа приятелите. А случвало ли се момичета да предлагат на други момичета? Да. И това го имахме в... Как да кажа? Какичките, така им викахме, те бяха така като че ли на повече... Те си ги взимаха сами, те си ги зарибяха, те си ги взимаха като майки бяха. Да, отглеждали се. Те си ги отглеждат, те си ги пускат, съответно след време, ако останат при тях, те съответно взимат един ранг по-нагоре. И така. Чувала съм, че някои сводници купуват и препродават готов бизнес. Да, местото. Особено са важни местата. Давам ти веднага пример. Ако си на улица, доста време имаш разработена улица, съответно и клиентите знаят къде си. Ако не искаш да смениш улицата или самата държава, препродаваш директно на чакащия, който те чака с нетърпение да ти вземе главата. А как се случва конкретно препродаването? Ако искаш да се отървеш от тях, директно на същата вече преди напуснеш държавата, правят размяната и точка. Размяна на момичета? Размяна, даваш момичета, плащате съответната сума, преди това имаш оговорка с тях. Те си знаят, взимат се паспортите в съответно другия човек. Няма допир до документи в тях. Били сте участник в подобна сделка? Да. Последния път това беше в Испания, в Португалия. И така, за което... Добре. В този случай трафик навън, как се случва да изкараш момичета извън граница? Много просто. Повечето са за работа, детегледачки, другите са излизат с умисъл. Да кажем, дам ти пример. Две момичета, да кажем, искат да излезат. Аз не мога да ги изкарам и двете, да кажем през летището. Имам уреден човек, той намерил вече работа там. Мога да е пицария, мога да мия чиники, мога да са барманки. След 12 часа, т.е. след 10 часа, тя се отива на работа. Директно. Подготвена е, знае къде отива, знае какво ще прави. Не мога да я взема да отрепа, например, бой или да набие или да накарам. Винаги с нейно съгласие. Това, ако е имало нещо кавра с тях, е ако крадат пари. Много го правиха този номер, криеха парите еди къде си и се хващаха пак. Съответно наказание. Зверско наказание. Споменахте Германия, Португалия и Италия. В кои други страни сте развивали този бизнес и за колко време? Повечето в Испания. В тези три държави. Италия, Испания и Германия. Но повечето в Испания. Много боливийки, много еквадорки, много бедни. Това са много бедни държави. Сами идват и си предлагат темата. Да се продадат, не да работят. Да се продадат. Става рубиня за теб. За което накрая много, много тъжна картинка. Просто. И пак ти казвам. Ако искаш да останеш в играта, бъди до края, ако не. Всичко това е много относително в коя държава си, какво правиш, с кой го правиш. Сам за никъде не мога да си. Съответно, организацията е много голяма. Не си ти на клончето сам. А са много хора на теб, които си чакат възнаграждението. Полиция, адвокати и така нататък. Значи, в този случай сводника не работи конкретно само за себе си. Ако иска да работи за себе, ще работи с едно момиче. Тя си може, ще му е жена
или ще му е приятелка. И съответно той на, как го казваме, тук не мога да издяне повечето на 2 години. Що че му взема главата. Как има на дума. Имало ли е случаи, в които жени са били насилвани и заплашвани, за да извършват тази дейност? Какво да ти кажа? В повечето случаи не го говорим толкова. Дай го тук. Добре. Каква е средата в тази дейност? В този смисъл на думи, сводниците и жените, с които сте работили, били ли са наркозависими или с признаци на алкохолизъм? Повечето бяха наркозависими. Кокаин. Някои си работеха за това, някои си кефиха петък и събота по баровете. Задължително трябва да взема. Ние му носим. Така че. Повечето от тях си шмъркаха кокаин винаги. Но това не е било за да притъпят някакво чувство на вина. Всичко беше газария за тях. Добре. Както и продавах клиентите задължително. А това използва ли се като начин момичетата да останат в бизнеса? Естествено. Най-вече трябва да ги задържиш, да можеш да... Единственият вариант е да си господин паричко, за да можеш да предразполагаш всяка една, да я запазиш колкото се може повече време за теб, защото тя е банкомат. Нон-стоп ти е банкомат за парички. И така. Какво е било ежедневието? Изпитвали ли сте чувство на страх? Всеки един ден. Ставаш, имала варианти, не съм спал, моменти по 2, по 3 дена. Паранои, следът ма. Много пъти е много, как да ти кажа, хора от други организации. И опитват се, откърнат момичето или отвличат, искат откуп за нея или въобще не я виждам повече. Това също е много голям страх и си постоянно под напрежение, пускаш я вечерта и на сутринта я няма. Нямаш абсолютно никакъв допеш до никой и не знаеш какво се случва с това момиче. Дали е жива, дали не. А за собствения си живот някога? Постоянно. Там си вече на ръба. Ако искаш да имаш бързи пари, трябва да имаш сърце. Ако ли не, не става с нищо. Имало ли е моменти, когато сте изпитвали нужда да помогнете на момиче, но сте се чувствали безсилен? Да, много пъти. Не мога да покажа пред мен, пред хората не мога да покажа слабост, поради простата причина, че почват да мислят веднага неща, които не са хубави да мислят. И мога и да не се пребера никога в България. Приятел е с теб до гроб, ако се държиш адекватно с него. Подадеш ли леко, нали, усети ли, че си почваш да чупиш китките, не ставаш вече с нещо. Трябва да си глав един вид, как да кажа. Да, значи единственият начин, по който можеш да се запазиш, е да изградиш тази обвивка на смел човек. Точно. Успявали ли сте да помогнете някога на такова момиче? Не. Имал съм голямото желание, влюбвал съм се в тях, в много от тях, но нищо не мога да направя. Нищо. Просто всичко опираше до парите. Това е. Как гледахте на тези жени, които се занимават с проституция? За мен те бяха, няма да използвам лоша дума, прозрачни жени. Еднодневки. Днеска я виждам, утре няма. Те бяха просто като моментни пари, както и викат. Моментни пари.
Тук се отчитат и сума. Определен период от време изчезва. Пак казвам, организацията е голяма, страните са много, пътища много. Значи единственият начин да оцелееш в този бизнес е да не изпитваш чувства. Никак. На вина, на... Никак. Безчувствен до безкрупулен човек, един вид. Това е. Най-лошото, което може да си го създадеш е да придобиеш друг характер. Преди си бил момче, спортище, бил си със съвсем други хора, обаче един момент отиваш на дискотека, попадаш така с други приятели, гледаш скъпи уискита, фърлят се хубави пари, почваш главата да ти работи друго, скъпи коли, хубава музика, колеш и викаш, аз не мога в една този живот някакси. О, как бе, трябва при нас. Седи моето момче сега, бакшишчите, магийски, ти парички. Ти почва главата да ти мисли вече, аз съм най-голям, те хора с мен, аз вече съм голям, аз съм най-голям съдник. И почваш от тук момиче, от там момиче, те се дърпат и ставаш едно момче на конци, се дърпат като... Значи, освен, че жените, които работят в този бизнес са манипулирани, така и хората са... Точно така. Как този да? Как бихте описали отношенията с хората, с които работихте? Приятели, бизнес, партньори? Всичко въпрос на пари. Ти си моят брат, нямам проблеми, колко днеска 500, братле, дай ми тази помощ, ще ги дам, нали знаеш. Тия цифри за нас не беха цифри, а беха просто в някакви стотинки. Всичко опираше до парите, нали? И така. Никога за нищо на света, каквото и да са се канали, нали? Ти си моят брат, аз за теб си дам живота, братко мой, аз ти си като... Няма такова нещо. Всичко е до всичко паричко. Точка. Това е. Някога оправдавали ли сте пред себе си това, което сте правили, ако да, как? Съжалявам за много от нещата, но всичко е било по моя двор. Всичко това, което е просто, може би така съм си го мислил в тия години като слаб характер или не знам, някакви подвеждане, манипулация, най-вече. И изцяло парите променят главата, почва да ти мисли по съвсем различен начин. Бил си на едно място, с едни хора, спокоен живот, местото се обръща, дискотеки, среднощни, напивания, насмърквания, пари постоянно и ставаш коренно различен изрод. Аз така си виках на мен, че съм изрод, пълен изрод. И така. Интересен микс на това да изпитваш страх всеки ден и да се чувстваш недосегаем. Точно, и двете. На канта, така бе. Какъв е бил най-големият ви урок от този момент? Цялата тая полка ли? Да. Време на вятъра. И най-вече съжалявам за много от греховете, които съм направил. Парите променят изцяло тая общност всичко. Слабохарактерен, усетът лита, тяхен си. Подтатесена манипулация, тяхен си. Това е елементарно. Просто да усетиш човек. Той познава, добре, ще пътяга много момче, така яки, че тия момичета има, така ще го завъртим. И започвам, брат, колкото обича, ти си много човек, седне моето момче, какво ще пише? Ей, много приятел имаш. Няма ли да се. И се започва една верига, запознавам с нея. О, ти знаеш ли аз колко приятелки има? Дай едно купонче, две купончета. И така става един кръговрат. И човека вече е мой. С неговите приятелки са. Всичко е мой вече. Защото съм го купил на вечерта. И така се завърта колелото. Добре, нека да поговорим малко за момента, в който ви залага. Как се стига до този момент? Едно от момичетата. През цялото време ще е била мошенница на всичко полицай.
И разработка 6 месеца и акция. Неочаквано, без да подозираме, че абсолютно нещо се случва с нас. Всичко това беше разработено, къде се ходи, какво се прави, къде се отчитат парите, какво се прави, къде се купува, къде се пие кафе, къде се ходи до туалетна. Знаеха ни изцяло кой къде седи на стълбички. Добре, ако можете да се върнете назад, как бихте предотвратили това нещо, ако изобщо сте може? Имало ли е знаци, че тя е око на полицията? Никога никой, но доста добре си изиграва в това момиче. Много спечели ни доверието, един вид. Много разчитахме на нея, парите бяха доста от нещата, не като счетоводител, но доста големи суми са били в нея. И спечели ни просто. И с това спечелване ни удари. И така. А като и заговорихте за суми, значи никога парите не са били само в един човек? Никога. Никога. Винаги парите се разпределят. Това е по-късно. Голями суми. Просто да нямаш, да кажем, повече от 500 евро или 1000 евро в теб и то не на големи банкноти. За да може, ако ви проверят, да не Точно така, да не точно. си дадат въпроса. Да. Откъде са тези пари? И от момичетата, например, се взимаха през период от време събират парите. Да не се тът много пари. И така. Колко курса днес, ако има да кажем 10 курса направят, да кажем 1500 евро, да им взимам ги, чакам да кажем, докато навърти другите, отивам при другата. Така събирам да кажем 15-16 хиляди, отивам, разпределям ги на друг човек, то отива така и повели. Добре, а за живота ви в затвора, как протече той? Много лошо. Лошо, чак лошо, не, но пак така. Доста приятели вътре. Затвора си е затвор. Свободата просто ти взимат. Вътре е съвсем нормално. Просто си заключен. И вътре няма нормални. Вътре са бандити, убийци, наркодилъри, сводници, престъпници, автократци, всякакъв вид хора, изнасилвачи, с всичките си заедно в едно гнездо. И така, в течение на времето придобиваш начин на живот, вътре има си църква, палиш свещички, молиш се на Господ да ти даде някакво тъх. А съществува ли това разделение, което по принцип го представят във филмите между изнасилвачите, тя толкова не ги харесва? Да, те са винаги отделно от нас. Има изнасилвачи на деца, постоянно се гаврахме с тях всеки божи ден, те беха малтретирани бити. Малко 8 годишно дете, мъж на 50 години, да го изнасили 3 пъти. Всеки ден го карах с главата да мие туалетната. Всеки божи ден го карах това да прави. Наказание. И гол! Да спи вънка на едно жило. Да усети тръпката каква. Детенце, малко детенце. И така. Те се игнорират като неживи хора. За нас. Вътре си имаш опити за убийство, да се отстрани този човек. Чрез други хора. Да бъде убит. И така. Какво ви помогна да преминете през този период? Кораж си давах всеки ден. Кораж иначе. Вътре подадеш ли ти си някакъв шматка нещо, да усетят, че си рибе и си шматка. В смисъл, живота в затвора е всеки с проблема си. Но всеки затвор си има кмет. Да кажем, аз съм на 3-ти етаж. 20 или са. Един коридор. Има кмет. При кмета всичко става там. Какво се случва в нашото градче, той трябва да го знае. И се иска позволение. Това трябва да се направи, това трябва. Отговаря всичките кили да са чистички, всичко да е изметенко. Нали? И се получава един вътре море да има кораб ще направи. Всичко има. Пари, дрога, алкохол, бежим. И така. Само, че си заключим свободата тези има. А този кмет е човек също затворен. Аз малко по-дългогодишен стаж. Да. И така.
След като сте прекарвали това време зад решетките, колко години, месеци? Хайде, годините няма да ги казваме, доста така. Доволно се полежах. Имахте време да починете. Доволно се полежах така. Имахте ли време за размисъл? Или... Много. Имаш един час каре. Карето е разходка. Разходката е 100 метра така и 100 метра така. Един кръг и се въртиш. Имаш свое собствено, сега да кажем това ми е леглото. Моето разстояние е 2 метра на един. Това ми е леглото с един голям чершав и едно телевизорче. Това е моят свят вътре. Вътре са 40 човека. Килията не е така, как ги дадат по затворите по един по два. 40 човека! И всичко става улица. Кой се сбие, кои правят любов, кои се женат. И така нататък. Много сватби имаше вътре. Годежи, булки, влюбвания. Няма да разправя. То си е като отделен свят. Абсолютно. Имаше мъже, които доста влюбени двамата, но момче го пускат, излиза, прави съответното происшествие и се връща. Поради просто причина, че се обичаха. Мъжката любов е много по-силна. И така. Затвора е друг свят. Там е за хора не със слаби сърца. А каква беше мисълта, че някой ден ще излезете, че живота ще е различен? Или... Всичко става на момента. Като дойде вече времето да оставим малко време да излизаш и почва да се правиш по-натвършен. Въобще не е така. Като излезеш се започват вече тежките мигове на интеграция. Хората знаят, че си бил в затвора, знаят къв си бил, с какво си се занимавал. Работа не може да се намериш много трудно. И с течение на времето вече придобих друг занаят. Сега съм съвсем различен човек. Отнема време на един Отнема много време. Отнема много време на мен. И всеки ден се боря за това нещо. За да го имам. За което много съжалявам за миналото, но беше вече. Подхлъзваш се леко и не знаеш през залката докъде ще закара. Дали ще паднеш на мекичко или дали ще паднеш на корал. Как ви промени живота в затвора? Промяната я правиш ти, защото в затвора са само бандити. Там като почнеш да сходство, да говориш с тях и така да се събираш с определени хора, белята става ти си същия човек, даже ставаш още по-голям гангстър, още по-голям бандит. Трябва сам да си правиш протекции и защита. Защото като се събереш, как да кажа сега, излизам, аз имам връзката вече с хората, вътре на телефон и комуникации постоянно. Брат, като изляза, нали знаеш, тази схема ще направим, нали знаеш, 200-300 хиляди, пак сме напред с мангизите, нали? И се започва пак обратно затвора, пак 10 години и така. В този случай затвора не е добър вариант за да прави поведението на даден човек. Точно така. Всъщност то е мястото, където се създава по-голяма престъпност. Да. Поне аз така го виждам. За някои хора може да е друго, за мен е точно така. Кой беше най-тежкият момент в затвора за вас? Присъдата. Присъдата и ден за ден. Казва се кантар, лежиш ден за ден. Тези, които имат опцията да работят, един ден работиш, 2 дена си се плющите. Се носи на свобода. Де факто имаш 2 години присъда, работиш една година и си лежиш. При мен беше ден за ден. Ден за ден. Сутрин зеле, обед зеле, вечер зеле. И зеле. Храната е убийствена. Ако нямаш кой да ти помага отвънка, просто вътре е убийствена храната. Какво е тя? Каквото остане от килиите, временни кили има, тази манджа се носи в затвора. Се дояжда. Ядеме ние. Един хляб се дели на 4, се дава на 4 човека. И си го криеш да имаш хляб
И те те проверяват, но старшините вече знаят. Имаш ли твоя килийка с касетка, доматки, краставички, ябълки, трайни храни, ако вашите ти донесат, ако имаш такива въобще. И така. Купуваш си от вътре, има хранителен магазин. Парите са цигарите там. Имаш ли цигари, си много беден. Нямаш ли цигари, си много беден. За една цигара са ми правили масаж цяла нощ. За една цигара. Идва с кърпичката, нагам и почва. За една цигара. Човек, който е 30 години стаж. Двойно убийство. И си контактуваш с такива хора там. Той вече до така степен му е промит мозъка, че въобще е какво е вънка, какво случва, как е вънка. Питам. По улиците какви са хората, какви са. Викам, ето виждаш хората какви са. В този момент осъзнали ли сте? Че свободата е най-важното нещо. Да. Осъзнаваш си вътре. Просто. Пресвършен факт вече. Лошо. Представям си, че като се срещнеш с човек, който ти казва, аз съм тук от 30 години, какво е навън? Най-вероятно се звучи страшно. Имаше даже едно момче, не знам винаги, имаше едно време, говорите за казармата, стари шинели, такива военни тежки. И го бяха облекли с такъв шинел, с една риба беше захапал и го бяха пуснали вън, като той не знаеше въобще къде се намира. Това момче. Лежа пред затвора, може би 3-4 дена и го прибраха вътре да работи. Защото той нямаше друг живот, просто нямаше никой. Роднини, семейство, нищо. Лошо е затвора, много лошо, на никой не го пожелава това нещо. Това просто е едно... За хора с по-голям, така, как да кажа, по-голям стаж с годините, до така степен ти се променя кръв, че ти вече нямаш мислене за отвън. Сутрин закуска, обед, вечеря, лягаш си. Църква, кино, сряда и това е. Карти по цял ден. Сватбите от тъма. Предполагам, че основното забавление са били игри на карти. Игри на карти, тренираш, ходиш вънка, бягаш като пуснат, обикаляш един колодрум. И това е. Повечето хора имаше йога, така накрая вече разбрах, че йога такива психолози идваха, говориха на много момчетата, те, които бяха с по-тежки присъди. Те ги, например, за убийство, по особено жесток начин, те бяха в друго криво. Там ги изкарваха с въоръжена охрана. Докато нас не изкарваха, отключваха. Килията и си движеш. Докато при тях е бронежилетка и го изкарваха. Защото той е смъртник. Така не викахме смъртници. Те няма какво да говорят. Имаше опити за убийство за старшините, нали? И се изкарваха винаги въоръжени. И ние нямахме допир до тях. Така. Вие имахте ли достъп до психолог? Да, идваха през 3 или през 4 месеца, мисля, че идваше една жена. И така с всеки по-отделно се говореше. Цялата седмица, нали, от понеделник до петък, си идваше и определен, да кажем, отряд, те са на отряди, първи, втори отряд, да кажем, първи отряд сме ние, 150 човека, да кажем, днеска сте еди, кой си Петкан Драган Иван, минавате, нали, говорим с нея и така. А за какво ли разпитваше нещо? Ми предимно вътре как тя знаеше, тя е обиграна жена, знаеше, тя е 20 години психолог. Просто да й минаваше по времето. Влизам вътре, кафе пили. Как се чувстваш? Виж какви въпроси ми зададе просто. Какво да отговоря на тази жена? За кой му е проблем да й кажа? Какво може тя да ми помогне с много? Нищо. Една жена на 60 години, която просто й минаваше по времето това при нас. И вие да видите някой отделен от старшината и хората. Да. Като направиш повече време, там и 60 годишните почва да ти... Главата почва да ти мисли по съвсем различен начин. И така. С по-голяма присъда човек става луд. Колко често ви проверяваха килиите? Никой не казваше кога. Например, си седим, правим си мохабе, телевизия, замяна, нещо правим, шегуваме се. Влиза се ръцете на стената, в гръб, с лице към стената и се започва. Не очакваме. Никога не се предупреждава. Никога. Винаги си имахме
Някои казват пеперуди, други казват настойка. Имахме си човек, който винаги следеше за старшините. Независимо каквото и да правим, независимо от това, имаше постоянно хора щъкат. За една, за 2 цигари, за 5 цигари. И да, например, чукне на вратата, знаем, че е той, ако има телефони, се крият. Ако има нещо алкохол, ако сме си направили или сме се вкарали от някъде алкохол. И така, ако някой ти занесе с асансьор, асансьор знаеш ли това? Едно въже, аз съм например на 4-ти етаж, той е на 3-ти. Пускам на въженце, той ми дава съответно какво искам. И така. Къде криете тази контрабанда? Тайници. Самата килия, както я гледаш, не мога да го намериш. Много от нещата се намират, нали? Предимно телефоните се копаха в стените. Под земята, в леглата, в шкафчетата. Шкафче в шкафчето. Как да го кажа? Така да. Хващате ли се някога? Много пъти. Наказание. 10 дена. Карцер е една тъмна стая. 10 дена не виждаш нищо. И като излезнеш и си сляп като прилипси. Защото няма светлина. Тъмно. Ядеш на тъмно и не знаеш 1 часа след обяд ли е, 2 сутринта ли, така. И като те пуснат на 10-тия ден и си не знаеш какво става. 1 час, докато се вреш. И като направиш белята пак и помисли дали се върнеш там. Бавно ли минаваше времето? Една година. Година. Като станат вече малко дни, не минава. Имаш чувство си цял живот там. Пълно време чувство си младен затвор. И никога няма да излезе там. Добре, а кое беше първото нещо, което направихте в момента, което излязохте от затвора? Прибрах се вкъщи и прегърнах нашите. Изкъпах се, наядох се като идиот и си пигнах. Така се успокоих няколко часа. Това ми беше най-така желанието. И после като излезеш, като усетиш свободата, като тълъхне този вятър, като знаеш, че нямаш заповеди да седиш като да изпълняваш заповеди. Обърни се затвори, ръцете, заключи се, глупости и така нататък. Имахте ли конкретен час, в който ставахте? 6, без 10 трябва да си станал. Звънят като на училището. Ставаш си. Лампите светват, гасат и тока в 10 часа задължително. Имаше телевизия, имаше кабел, обаче в 10 часа. Всичко приключва. Да, и в 6 без 10 всичко се включва. Само на смъртниците не им гасаха тока. Те си гледаха постоянно. Ако можехме да се прекарахме ток, пробвахме го това, не става, че ще да си прекараме ток. Но няма как. Много изобретателен трябва да си. Иначе си пържихме яйца, правихме си ракийка, кафенце. По много специфични начини се правят. А как се правят яйца в затвора? Яйца. Например, лампите бяха сами стъклени кутии. Вадиш кутията, миеш я, цялата кутийка, стъклената, слагаш яйцата и я слагаш вътре на лампата. И я завинтваш. И самата лампа от топлината, яйцата се стават. Отвърташ и си го изсипваш чашката. Супер. Добре, нека да разберем малко с какво се занимавате днес. Днес се занимавам с строителство, така декорации на мазилки правя, за което много се радвам, че го освоих този занаят. И предимно това, по-преди на къщи също, това ми е така вече занаята и се радвам, че го имам този занаят. Строител. Имаше ли хора, които ви подкрепяха, докато бяхте на дъното? В момента, след като излязохте от затвора, когато трябваше да се интегрирате отново в обществото? Само майка ми, баща ми, никой друг. Бог ви прости. Само той двамката и никой друг. Какво бихте казали на хората, които до този момент все още не съдят за миналото? Много от тях не са между живите, много от тях са в чужбина.
Нищо не мога да кажа, защото знае за какво става въпрос. Така че на никой не мога да дам извинения за абсолютно нищо. Защото много добре знаят за какво става въпрос. И за какво са започнали и какво трябва да направя да го спрат това нещо. Повечето от моите приятели всичко е погребано. И така. Съжалявате ли за решенията, които сте взели тогава? Но присъщен факт. Трудно. Тогава мислиш по един начин. Сега като осмислям нещата в какви ли не работи съм рискувал и какво ли не съм правил, в какви ли не дупки съм влизал. Сега като се замисля, аз това не го направя. За момента, как гледате на сводничеството? Към хората, които го практикуват до ден днешен? И сега предимно печелившите са ромите. Те така са най-вече на пазарите. Сега. И цигани на след цигани за нас. Те са така най-голямата аудитория за сводничество. И са доста голяма организация. И на джипчийство, и на сводничество, и на много други работи. Говорите за България. Татуировките са от детска глупост или от преживени моменти? Всяка една е преживян момент от живота. Всичко това нещо е спомен от паралелно нещо, което се е случило с мен. И така, за което и за тях много съжалявам, но съм ги направил. Всяка една има значение, всяка една има дата, защо съм ги направил, поради каква причина съм ги направил, защо съм ги татуирал тук, и така. Картина на миналото. Картина на миналото не остава за цял живот на мен, докато филмът приключи. А в този случай да поговорим малко за бъдещето. Каква е мечтата ви за бъдещето и какво искате да оставите след себе си? Ами най-вече бъдеще не мисля, че тук мога да го създам. Искам да имам нормален живот, спокойно. И така да се измине времето просто. Големи перспективи няма. Каквото съм видял вече в този живот, така че нищо не мога да ме стресне, нищо не мога да ме... Един път живеем, така че това колело, което аз го завъртях, просто беше погрешното. Ако можете да се обърнете към младите хора днес, които обмислят подобен живот, какво бихте им казали? Да внимават най-вече с кои се събират и да внимават най-вече какво правят. Времената в момента са много тежки и просто да са си добри хора и винаги да правят добро на всеки. Да са добри в живота. Това е. Удобно ли е да попитам дали имате деца? Имам момиченце. А какво бихте искали да й кажете на нея, ако тя ви гледа един ден? Тя е силен човек. Вече е доста голяма, на 19 години. И тя знае, че татко обича, така че всичко е окей. Добре, много ви благодаря.